Здравейте, казвам се Александър Шпатов, имам няколко сборника с разкази на градска тематика и ще съм част от хората, които оценяват вашите истории в конкурса 4 градски на Ентел. Ако имате идея, но не сте сигурни как точно да развиете, ето и някакво насоки от мен. Надявам се да са ви полезни. Първият ми съвет, може би най-важният за всеки, който се опитва да пише, е да чете. Няма нито един писател, който не е и добър читател. Така че, когато човек се опитва да пише разкази или градски истории, трябва да е чел много градски истории. Обаче, това е едната част. След това идват въобще хубавите разкази, хубавите български разкази. Едните са тия, които сме учили в училище, Йовков, Елин Пелин, Алеко би включил. Но разбира се, съвременните хубави български разкази, като разказите на Деян Енев, разказите на Алек Попов. Така че ето това са едни неща, които аз предпоръчвам на всеки, който би почвал да пише за български градове, преди това да е прочел и някакви български разкази. Сега разбира се, ако човек е наистина читател, трябва да се запознае с световните добри разкази. Когато човек сяда да пише, според мен е важно да знае края на историята си да завърти всичко така, че края да е до някаква степен изненадващ или поне удовлетворителен. Всъщност това е другото нещо. Всяка история, както всеки човек я разказва, тя има начало, то трябва да е по някакъв начин увлекателно. От първото изречение да искаш да прочетеш следващото. Така че човек най-много трябва да обръща внимание всъщност на първото си изречение. Има възможност да се разкажат истории и чрез видео или чрез снимка, но за тях важат обзето същите принципи. Разгледайте какви видеа се правят, разгледайте какви истории със снимки се правят и опитайте така да действате. Всеки, вярвам, има някаква интересна история, която му се е случвало и ако може да я разкаже добре, ако намери формата, тя ще бъде интересна и за останалите хора, които ще я прочитат. Срока на конкурса е до 15 юни, така че не е останало много време. Сядайте, почнете да пишете вашите градски истории или направете вашето видео или снимки, свързани с темата на конкурса. Моля ви да използвате думите град, скорост, както и чат символите за усмивка и за сърце или обич, не знам как точно се казва, но символът е ясен, мисля. И така, до 15 юни подайте вашите неща, аз ще се опитам да ги разгледам и се надявам да намеря едни истински хубави градски истории.